След дълго отсъствие най-накрая се връщаме с ревю на една доста интересна кола, а именно Mazda MX-5 2017. Добре, Георги, нека да коментираме сега малко повече за Mazda MX-5. Това вече не е Miata, въпреки че повечето хора му казват Miata. Аз това също не го знаех. Те не му ли казват Miata само американците? Не, явно до трето поколение е било Miata. Имало е лого Miata, което е ръчно написано. Сега това се води MX-5. Първото поколение е било NA, се е казало, NB, NC, това вече е ND поколение, т.е. четвъртото поколение. Това е като парапланерите, те са NA, NB. Само че аз летя NB крило, пък това е ND малко по-високо, отколкото трябва. Ако си научил за тази кола? Гледах филмчета, че съм пълен лайк. Тази кола е автоматик и Това е голяма грешка. това е абсолютна грешка. Просто Аз не знам, защо го произвеждат автоматика на Mazda MX-5. казват, че дори без доплащане се дава. Тоест, цената е същата, дали е с автоматик или с ръчка. Според мен трябва да е наопак и те дават пари за автоматика. Да, също така казват, че дори бабите го карали с ръчка, което е в Америка. Което В Америка, да. Там бабите само настрани карат. Да, само дрифт. Дрифт баби. Като цяло колата е супер непрактична. Абсолютно нищо в нея не е практично. Жабката, това е жабката. Малко е. Тук се слагаш чашата и когато трябва да си вземеш кафето, Да, трябва да си вземеш или кафето. Не, има как можеш да вземеш по-лесен, кафето? има по-лесен вариант. Сега показвам, демонстрирам. Това се изважда. Лесно се вади и се слага тук в краката на мацката. Ето в случая тази мацка е с по-голям крак. Тук може шофьора да си взима от мацката кафето и да я фаща за крака, много е удобно. Иначе пространство няма почти за нищо. От тази страна може ли да си слагаш чаша? Не, няма, тя не Така трябва да ти пречи на предположих. шофирането. Да. На сетъпа не трябва да ти пречи. Супер. Не е много бързо, от 0 до 100 за 7 секунди само. Не е практична, разбрахме се. Багажника е малък, после ще го покажем. Няма пространство. Седалките пък от друга страна на мен лично ми е комфортна. В началото ми беше странна. Седалките са удобни. Добре, за спортно шофиране седалката наистина е добра, въпреки че на по-дълго шофиране, понеже седалките не са перфорирани, защото ако си забравиш покрива отворен, да не ти се пребе интериора, малко запотява, така да го наречем, благородното продължение на гърба. Но Мисля, и че кажеш кръста. газа, аз го казах. Кръста всъщност ще се изпотява повече, но ако си отвориш прозореца, предимството е, че може лявата подмишница да ти е суха, ако си изкараш ръката отвън. Всичко друго е супер малко. Това е GT варианта. GT варианта се различава от другите варианти, че има няколко екстри отгоре. Едното е следене на лентите, което аз съм го изключил перманентно в случая. И сляпа зона. И това е. Няма други екстри. Стара стопа също може да се изключва. Има си стар стоп. И толкова. Има бутон спорт. Това е най-голямата екстра. Това е от плюсовете. Всичко друго е минус. Твоите впечатления какви са? Също имам шпагат. Защото не се събира в багажника. Кажи. Защо нямам очила? За камерата задължително трябва да имаш очила. Добре, излизам. Махай се. Връщай се.
интериора. Върнах се. Изключително грозен таблет китайски има тук поставен. Инфотеймент системата също е много бита. Обаче има Android Auto. От Mazda в България са се погрежили да има Android Auto, но шибаният таблет грозният таблет е много зле. Супер грозен. А когато ползваш Android Auto, трябва ли да си на кабел? Винаги. То няма, за момента не е направено на други автомобили. Направено е само с пикселите. Добре. И само за някои коли. Окей. Иначе от към... Няма ли къде да си сложиш телефона? Ето, да, има място само за телефон, това после ще го разпирам. Има си джойстик за ръчкане по него, но като цяло не ми харесва инфотеймент системата, е доста слаба. Климатроника си има автоматична функция и тези копчета са сравнително добри, на мен ми харесват. Така да мога да ги върткаш и да ги цъкаш. И стандартния дисплей не ми харесва, има едно ретро усещане за колата и това не са всъщност калниците, ми капака отпред е издаден. Колко километра изминаваш на резервуар? Зависи как караш, средният разход за момента ми е 6,5. В града прави около 7-7,5. Това е... А извън града 6,5, което е доста добре за този 2-литров атмосферен двигател. Шофирането е единственото нещо, за което е тая кола. Всичко друго е минуси. Да, и аз така мисля. Аз толкова много съм слушал за Miata и MX-5, че имам чувство, че съм я карал. А всъщност никога не съм я карал. И крайно време е да я покараш. Стабилна е в завоите. Разбира се, ако искаш да си върти задника, ще си върти задника, когато подаваш газ. Няма проблеми, понеже е със задно предаване, но е доста добре стъпила на пътя и усеща се нейната мощ единствено в завоите. Тогава, според мен, поне лично на мен, аз когато съм карал, няма равна. Иначе усещането на правите не е бърза. Седнал си ниско долу и особено като е свален покрива, някакси не те предразполага да караш бързо. Защото шума от вятъра... Тя не е много за бързо каране, да, някакси. просто не става, но когато си в завоите, тогава там се чувства в свои води и според мен доста добре перформа. За първ път се качвам в този автомобил, но съм слушал много за тази кола. Тази Mazda MX-5 е като първата Mazda MX-5. Обаче е автоматик. Да е замлеци на едно. Значи това е модерните автомобили, ти показват картинка на това, което се случва. Все едно си идиот и не виждаш, че над тебе има покрив. Да, така е. Има много добър фичър колата, който преди малко установих. Вратите, когато ги затвориш, се тряскат и дрънчат на кух. Това е връщане към ретро усещането. Ретро от всякъде. Само че е автоматик. Да слизам ли? Ми тръгвай. Да тръгвам, добре. Защото автоматик много гадно. Добре. Да слизаш. Не знам кой си е купил автоматик такава кола. Аз не знам как са произвели това автоматик. Това е абсурдно. Аз не знам изобщо защо произвежда. Имало ли е първата Mazda MX-5 автоматици? Не знам коя година са я правили. Защото автоматик има от 50-те. Да, обаче не знам дали е имало. Според мен няма. Когато не е включен спортния режим, е доста умрява. Да, и малко се клатушка наляво надясно. Според мен окачването е най-да по-меко, колкото трябва да е. И отделно усещането за спирачката е малко по-неговорещо. Вози твърдо, но справедливо. Но справедливо. В смисъл има и Сузукито, примерно, което вие ревюирахте с Диана, според мен вози доста по-твърдо. Окачването е по-различно. Може би ти ще кажеш разликата, не знам. Не мисля, че е много по-твърдо. Това вози почти като моя Swift. Swift Sport. Стария, не новия. Новия мек. Даже има някакво усещане, такова картинг усещане в колата. Малка е, къса е сравнително базата. Да, обаче наистина всички други коли са много по-високи от тебе и ти светят отгоре фаровете. Ти си на земята. Видимостта е много ограничена в огледалата и това не е много приятно. Да. Има го този момент. А това може би е, защото сме в RF, т.е. с твърд таван. Тази, която е кабриото без твърдия таван, е по-различно. В смисъл от към интериора и видимост и тази рамка, която е на предното стъкло, абсолютно същото. Ама тези задните? Разликата е, че задните, тя няма и тази пластмаса, отзад има една решетка
и също си вдигаш на ръка гюрука. Дърпаш отзад. По-ръчно така. А това автоматично отнема 10 секунди Ръчен и труд. трябва до 10 км в час да се движиш, което е супер непрактично. Тоест в движение, то 10 км в час не е движение. Това е задръстване, евентуално, ако се преместиш някъде напред. Тоест трябва на светофар. Но пък за 10 секунди е напълно достатъчно на светофар да си го затвориш. Или в задръстването тук от работа, мисля, че можеш около 25 пъти да си го отвориш и затвориш.